Здравейте, в днешното видео ще ви покажа как този клон успял да спечели абсолютно всяка своя война и да направи максимум от звезди. Нека първо да разгледаме трите основни правила, които те прилагат, за да имат такъв успех във войните. Първото правило при заявка за влизане в клана и след приемане трябва да изиграете един friendly challenge със същия танхал. Второто е, че трябва абсолютно всички атаки да са направени, без значение дали другия клан е занулен вече. Трябва да са примерно 60 от 60 атаки направени. Третото е да не се напада по-нисък танхал, освен ако това не зависи войната накрая. Ето тук още с самото начало на войната. Виждате, вече има 7 активни човека, особено активни са в началото на войната. И ето е първата атака. Доста лесна база. Видя се, че тази база е на 3 звезди, имаше останали около 3 сгради, а имаше 40 секунди време. Както виждате, не спират атаките, тук наблюдаваме най-вероятно някой фейл. Но винаги се бие за 3 звезди. Дори да не успеете да вземете 3 звезди, все ще има кой да препокрие. Но поне да е на висок процент, за да шанса за 3 звезди да е по-голям. Като по-късно във видеото ще направим и една атака. Ето наблюдаваме още една атака с дракони, всички играят метата и всички искат едни и същи клан касари почти, което е и предпоставка за по-висок донейт, тъй като знаете каква армия предварително допуснете, за да може да донейтвате в клана. Интересна атака на горе-долу квадратна база. Има останали 3 невидими спела и жив чемпион. Ето тук използва вече единия. Просто няма какво да се обърка в тази атака. И да, това е определено 3 звезди. Междувременно разглеждам базата, която за мен ще е най-удобна да взема. Ето е първата база, която реших да атакувам. На пръв поглед доста лесна база, въпреки че я фейлнах заради времето, но направих една сериозна грешка, която искам да я споделя в клипа. Затова снимам и самата атака. Втората атака направих 3 звезди, ще ви я покажа нея по-късно в клипа. Започвам с клинъпа с чемпиона. 7 невидими спела общо, игра си метата. Разликата в армията от предишното видео, че съм добавил бебе дракон и валкирия. И 2 арчера да допълнат. Причината, поради която съм ги добавил, е тъй като най-често в клан касарите използват айс големи и валкирията ги убива значително по-бързо и по този начин успявам да запазя кралицата по-дълго време жива. Каквато и реално беше грешката ми в тази атака. Свършиха невидимите, прибирам чемпиона.
Тук идеята е да удара и невидимия спел. Така че успях. Вече имаме фунлия, бебе дракон. Както виждате, замъка е доста далеч и валкирията нямаше голям смисъл да я пускам. Пускам с драконите. Но вижте как изолирах самата кралица или тя ще умре. И това ни коства атаката. Иначе всичко останало перфектно. Абилитито ще хване ли чемпиона или блимпа. Така че чемпиона ще има време да се хилне. Релджи върху Танхала. Пада Танхала. И общо взето върви добре, обаче ето ги аз големите. Държа да подчертая, че всяка атака се гледа от няколко човека в войните, тъй като докато гледаш и се учиш. Било то дори на фейл атака, тъй като виждаш и самата грешка. Пускам ревайв спела на чемпиона, той би трябвало да изчисти още няколко сгради. Миньон принца си бие ексбола, тъй като той е в граунд мод, където стреля само единици по земя. Тук най-вероятно ще умре принца. Както виждате, имаме около 5 живи дракони. Напълно достатъчно да съборят сградите. Или беше останала само арчер кулата? Не, по-скоро беше фейл от времето, доколкото си спомням. Да, най-вероятно е щяло да убие арчер кулата, но тайм фейл. Ето е втората моя атака, която вече беше на 3 звезди. Реших да атакувам номер 3, тъй като бях прекалено сигурен, че ще го взема. Имах някаква идея как да атакувам самата база. Отново започвам с клинъп с чемпиона, разбира се. Мета атаката в момента, която скоро ще... Не знам кога ще пусна това видео точно, но ще има апдейт, който ще нърфнат самите Invisible спелове и електробулца, но все пак мисля, че ще продължи да се играе тази мета. Ще видим как ще се отрази върху атаките. Както виждате, дори с 7 Invisible спела, не както в началото я играх с 11, успях да изчиста доста голяма част от тежкия дефенс. Сега идеята ми е ребут на Суипъра. Ето е валкирията с дракона. Този път няма да позволя кралицата да умре. Драконите от едната страна, от страната на кралицата, за да не умре. Блимп, чемпион, абилитито, което хвана е кралицата. Или хилна допълнително, тъй като ползвам и книгата за хилване на ордена. Блимпа се стига спокойно до Танхала, взима го. Просто няма какво да се обърка в тази атака, все още имам ревайв спел. Ето го абилитито на Миньон принца. Забави значително дефенсите. Кралицата продължава да чисти сгради отстрани. Затова е доста важна също в тази атака, въпреки да е пренебрегвана. Абилитито на чемпиона, който е на Феникс живот. Изчаквам малко с ревайв спела, тъй като искам драконите да се приближат максимално. Може би даже пак прекалено рано го пуснах, тъй като ексбола беше само граунд, така или иначе, но исках да изчисти колкото се може по-бързо Air Defense-а. Два арчера. И както виждате, за една сграда 45 секунди и базата е занулена.
Ще завършим може би с най-добрия нападател в този клан, тъй като е само Танхал 16, а с тази армия успява да бутне макс Танхал 17. Това ще е последната атака, която ще покажа за клипа. Не съм много убеден каква точно е механиката на самата армия, но мисля, че трябва да се вкарат супер арчерите към ядрото на базата, както и фаребола да изчисти максимално тежък дефенс, в случая един компонент от базата, който е с невидим спел и около него доста тежък дефенс. Кинга е от другата страна. Предполагам, че идеята на Кинга е била изцяло да бутне невидимия спел. Да, точно така, с Спайкбол. Супер уилчевете с хилърите се насочат към ядрото на базата. Както виждате, герой, армия, всичко слиза Танхал 16, максимум Танхал 17, 22 номер напада 7 номер. Все още не е пуснал чемпиона. Има Rage спел и Jump спел. Предполагам, че Jump спел ще го използва където е монолита. Не, при инферното. Да, за да може кралицата да го изчисти. Фрилис на монолита. Бомбарите разсеват сградите за малко. Явно има останали. Както виждате, Танхал 16 безпроблемно 3 старва, Танхал 17 максимум. Капкилър просто го прави за пореден път. Абсолютно всяка една война. Даже колко армия му остана накрая. Държах да покажа тази атака, ако не някой му е удобна тази армия, може да използва. И ето, че 6 часа преди края на самата война, абсолютно всички са занулени, всички номера са поправени и дойдохме към края на самото видео. Ако ви е харесало, оставете по един лайк и се абонирайте за да видите следващите видеа.